към стихосбирката ти демонстрира добро отношение известни съвременни български автори, като Лека му пръст, Марин Будаков, Рене Карабаш, Иво Рафаелов и Петър Чухов. Какво те свързва с тях и какво ги кара да подкрепят дебюта ти? С Марин Будаков имах щастието да се запозная в факултета по журналистика, където завърших бакалавърска степен. Беше прекрасен преподавател и много съм щастлива, че имах шанс да работя с него и по стихосбирката си, като той написа думи за задната корица, след като стихосбирката беше готова. Иначе редактор на самата стихосбирка е Рене Карабаш, която е и ръководител на Творческата академия за писатели Заешка дупка. И всъщност в тази Творческа академия се запознах с поетите Аксения Михайлова, Петър Чухов и Иван Ланджев, които водеха и курса по поезия там. Това е една от, всъщност, може би първата единствена такава академия за писатели, за хора на словото в България, като тя е в някои направления в литература, кино и театър. Как се появи заглавието «Град на изчезващи видове», което отвежда едновременно и към биологическото, и към урбанистичното? Да, всъщност заглавието на стихосбирката е цитат от едно от стихотворенията в първия цикъл на книгата, който се казва «Магнит за напускане». Цитата е «Все по-бавно съществувам в този град на изчезващи видове» и атмосферата в това стихотворение е наистина малко апокалиптична. Действието се развива в този всъщност малък град с крави край гарата, стрели светофари, има едно усещане за пустота в него. Самия лирически аз в това стихотворение също е част от тези изчезващи видове на града. А в по-личен план за мен изчезващите видове са хората, с които израстваме, с които преминаваме през различните периоди от детство, през тинейджърските години до превръщането ни във възрастни. Всъщност хората, които ни помагат да се изградим, да пораснем, но и за съжаление хора, които често случва да изчезват от живота ни, понякога постепенно и бавно. И всъщност затова са изчезващи, т.е. в деятелно причастие в сегашно време, а не в минало изчезнали, тъй като това е един процес понякога. Поезията е по-универсална от прозата и нещата в нея не винаги могат да се конкретизират пределно и все пак стои ли реален град зад това назоваване град на изчезващи видове? Да, всъщност има реален град. В самото стихотворение това е Панагюрище, с който имам доста лични спомени. Но градът като топус присъства в цялата стихосбирка в различни аспекти. Но пък присъства също и природата и планината и нейните изчезващи видове. Странджанските зеленики, също така един мой любим хижар от Средна гора, Абай Делчо, също Мадарските скали от детството ми, където съм израснала. Тоест, местата се преплитат и града е важна част от него, но също и природата, бих казала. Доколко влияе на писането ти и твоето професионално развитие, доколко в поезията ти попадат образи, теми, фрази, фигури, свързани с журналистика, европейстика? Да, в момента се занимавам с маркетинг в IT компания и не бих казала, че толкова е свързана пряко с писането ми, но със сигурност, може би хората, с които се свързваме чисто в личен план и през работата си, включително и колеги от журналистиката и от след това европейската магистърската ми програма. Със сигурност всички тези срещи са повлияли много, тъй като и стихотворенията в стихосбирката са от по-дълъг период от 2014 до 2020, което включва съответно и моето следване в университетата. Да, в такъв смисъл много от образите са повлияни от хората в този период, съответно и от работата и университета. Дебютните книги са много важни, защото те са една от първите идентификации на автора пред публиката. Какъв литературен автор всъщност искаш да бъдеш? Интересен въпрос, със сигурност. Чете, може би, тъй като знаем, че в днешно време, за съжаление, може би не много хора четат поезия, а може би и не за съжаление, тъй като поезията винаги е била малко по-страничен жанр в литературата. Та бих казала, надявам се книгата да намери своите читатели преди всичко и това да са правилните читатели. Къде публикуваш своя поезия и къде още могат да открият твои текстове читателите? Публикувам стихове в своя блог Ephemera Notes, също и в Facebook страницата си. Може да се намери чрез името ми Илияна Генова. Публикувам и в някои онлайн издания, също и в други литературни
разни списания. Скоро трябва да излязат някои мои стихотворения в списание Текстил, за което се радвам много в новия брой през декември. И като цяло и онлайн могат да се открият мои неща.